Няма да стоя с никой, айде. Ще стоя сам. Съм самотна лисица. Радвайте. Радвайте. Ама аз пак ще стоя с Фокси цяла игра. Айде, идвай с мене. Остави го, айде да му върна на фокса. Пак едно с тяха, пикат неки ненормални. Така. Седи да си ползирам клипа на лот. Окей, още малко, готово. Стоя със саламче и се надявам другия импостър да направи киловете. Бум. Бум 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 бум. Да. Саламче. О. О. Босмен. Къде е тялото? Куцака, изи, куцака е. Какво? Какво обяснението? Айде, дай, куцака. Алекс, преди даме куцака да обясни. Искам да мотнеш веднага. И нека започнем с това, къде е тялото. Искам да разбера. Няма да говориш с ти, бе, мокни. Ние, бе, мокни. Ти каза къде е тялото, защото аз го репортнах. Аз репортнах тялото, не ти мокни. Да, кажи. Тялото се намира в електрикъл и куцака седи вляво от него. А, искам да кажа само дабл кил на електрикъл и искам да питам, Алекс, поред теб, ако аз съм направил един от киловите, ще седя ли на едно място и нищо няма правя? Исках да изчакам да видя дали някой ще дойде от някъде. Може да ме чуете? Може Ада да ме вземе, ама мисля, че не е куцак. Искам само да кажа, че човека, който беше на камера, ме видя как се напълних едната потилка, качих се горе. Напълних, аз Миракъл, както горе, каза, следеше ме цяла игра и аз стоях с него. Не се махнах да от него. Отношението си, но мисля, че не е куцака наистина. Видях какво правеше, ми е много интересно и си... Това, което казва Алекс, е напълно тъпо, защото искаш да ми кажеш, че аз съм убил някой и седя на едно място. Не, а, и само да кажа, че май видях Алекс да излиза от електрикъл и да влиза пак. Не съм сигурен, но... Не, аз бях в админ и от админ отидах. Терейка ме видя. Защо ми се става? Знаеш какво си мисля? Тук още е станал Double Kill, Алекс е участвал в Double Kill и нещо е фъкъпно. Чакайте, има ли някой на камери? Има ли някой на камери? Ако Алекс е направил кила, как така куцака е стоял вляво на труповете някакво време преди куцака? Кой е бил? Кой... Не, аз не стоях 5 секунди и исках да... Айде, спрямо от тука на тоя. Спрямо кой е на камери? Кой е на камери? Не, знам някой на камери, някой ме видя как се напълни двете бутилки. Някой бил ли на камери? Имаш... В смисъл, няма как да са, ако това, което казвате е вярно, т.е. че Емили и Саламчето, няма как да е никой от тях, защото е дъбъл кил е в електрикъл, според вас. Ако някой е бил на камери, може да е вентнал да учил на камери, ако говориш, че е било късно. Са хората в момента, които трябва да са или да са в електрикъл и да един от тях да е куцака и другия да е вентнал някъде и да седи на камери, или не знам къде да са. Добре бе, хора бе, какво? Обяснете ми какъв е смисъла да съм го убил и да си това седи на място да ги гледам. Не, знам какво иска да направи. Това си ти, Микале. Къде са всички в момента? Че имам къде са всички в момента? Аз не. Аз стоях с Миракъл, последна позиция кафетерия. Някой... Мисля. Миракъл, нали бяхме в кафетерия? Не съм да, тук. Да, кафетерия бяхме много време в кафетерия. Перукса къде е бил? Той каза, че е влезал в Electrical? Да, аз май видях така с Алекс да влиза и да излиза от електрикъл. Окей. Okay. Влези от електрикъл, излезе и после пак влезе. Аз като дойдох. Чиста като се залявам. За каквото ти? Алекс? Защо куцака? Дели, наистина, добре, че вълтнах Алекс, защото ако ме бяхте кикнали, просто щях да подвиях. Добре, че не съм аз, Зиас. Не, не съм това, за което си мисля, Алекс, че съм и по-среден, не си на мол, но и Алекс, не казвам, че съм за видео. Може да му тук, наистина. За това ме репортна. Аз ти казвах. Не репортах те, бутна. Къде ти имаме?
Чакай. Добре. Надолу. Трябва да убиеме сега по някакъв магически начин. Magic така. Ти е Миракъл. Ева с мене. Трябва да бием Терика, мисля. Ама те я стоят заедно. Това не ми харесва. Ева с мен. Ева сам. Не, не. Ева. Ама са там, не мога. No. Къде? А значи аз оправих светлините заедно с Миракъл. Да, аз бях ще във фото. И искам да кажа някой гледа... О, чакай малко, Алекс е мъртъв, Куцака е жив. Чакай малко, че... Тори ли Терика ще ме репортне за това нещо? Бях с него на камери и си гледах камери и не видях, че някой го убил. Да, окей. Не, няма да стане. Няма да стане, аз си вутам. Само да кажа, че Фокса май беше с Саламче. Саламче умря миналия рунд. Перокса. Саламче не е жив, да. Значи аз стоях, искам да кажа. Добре, чакай. Куцак, искам да ти кажа нещо. Не, няма да кажа за кой съм вотнал още. Първо ще ви кажа нещо. Добре, аз и Миракъл стояхме почти цялата игра заедно. И... Да, аз мълчата Фел Фокс. Окей, Алекс обвиняваше миналия рунд Куцака, аз тук ще оправих лайц. Искам да питам... Добре, я искам само да кажа какъв Куцака... е смисъл Куцака да уби Алекс, като миналия рунд го съсва. И този рунд, ако Алекс умре, нормално искам да ви питам, чакайте, само искам да... добра позиция. Чуйте ми въпроса, искам да питам къде са Перокса и Червения. Аз в момента съм нашил да си направя последния таск, направих се сега в навигация. И чакай, Куцак, ти къде каза, че е тялото? Тялото е точно при мен, в смисъл на... А, чакай, не, добре, като са го убили върху тебе, поне знаеш ли преди колко време е станало? Нямам си абсолютно ни... Аз си гледах камерите и просто ги махам и по едно време гледам турпона Терейка и не знам какво се случва. Значи, Куцака значи, според мен е... Не, някой е веднал според мен и го убил. Според... Значи, аз стоях този рунд с Миракъл. Остава Перокса и Червения. А Перокса съм изключен на мене. Червения. И чакай, някой може ли да потвърди? Червения къде? Искам да питам Червения къде? От навигейшн към кафетерията, който бил на камера на видео. Беше в навигейшн, но тръгна надолу, не тръгна към кафетерията. Нагоре тръгнах. Чуйте, според мен е Червения или Перокса. Вие избирате за кого да бъдете. Аз само да кажа, че в момента Фокси се опитва да върли вината в мене, защото казах... Много се надявам тази игра да бъде записвана, брат. Много се надявам тази игра да бъде записвана. Чакай, Куцак. Какво? Добре, до някъде ще повярвам на тебе. Според те... Да, допреди малко хвърляше нещата. Перокс, чакай, ти каза, че си вдясно. Къде си вдясно точно? В момента съм точно на шилд. Куцак, виждал ли си го да минава на камерата? Потвърждам го, че е на шилд. А червения тога? От навигейшн трябва към, нагоре към кафетерията. Да... Но си мисля, че е. И според мен е червения. Че, за кой сте гласували? Миракъл, бутни червения. Вото червения, че е жаба Фокса, бърт идиот. Бутни червения. Я по същото! Саша е Фокса. Честно. Оле, не! Ма фанеш злоя, не съм аз. Куцака, пак щеш да го иде. Окей. Фокс, знам, че си волтнал за мене. Ами аз мислих на началото, иначе исках да вълтна за червене. Аз такова лупе, бе. Усах се.
Не бе, какво направи ти бе? Мани, мани. Ерик, съжалявам, е, бро. Фокса, аз ходи, бро. Брат, по Фокса, брат. Аз ви казах още началото на играта, че си ходил с Фокса. Да, знам. Аз се опитах да го контря това и казах, че Миракъл го е казал. Добре, и така, да, и Ферб са, Ферб са за момент го цъкна IQ-то, ама са само за момент, така, за brief second, брат, се ще... Нали? Абе, Миленката не кара... Аз се очудих как нямам вотове за мене. И стои, аз мисля, че Ферб са е вотнал за мен. Фокса ви обяснява, брат. Не, Миракъл му би. Фокса ви обяснява или един или червения. Червения е лонг гол, още от първия рунд да умря, брат. Алекс, ти видя как Миракъл вентна, нали? Аз за цялото.